Щастливи за смех ще бъде направено след 15 минути, след като съберем цялата група и започнем с организирането на невероятното събитие. Ще бъде много яко, само с малко като пекне слънце, ще стане още по-яко, ще надуем музиката, ще дойдат много хора и ще е супер яко. Това го кажа на камерата. Нали ни го правим? Яко ли ще? Естествено. Защо? Защото яко ще е яко, няма как да стане. Тото? Стевко, помахай на камерата. Пак помахай на камерата. Може да намериш някой приятел. Кажи ръката си. Да, не е толкова яко. Еми, щастливица. Защото така съм създаден. Представи си ме така на брега на морето, с бира в ръка на лей. Намери брат ми по една, лятно време на купони става чудеса, окей. Представи си ме така на брега на морето, с бира в ръка на лей. Намери брат ми по една, лятно време на купони става чудеса. Че вказа, наказана е тази, дето да танцува отказа. В приятна фаза съм от лятната зараза. Доста трудно ми е някакви граници да спаза. Да спирам разия, на всички нося вина слада. И нека хвърлим мисли лошите на глада. Здравей, обичаш ли Варна? Здравей, обичаш ли Варна? Здравей, здравейте, обичате ли Варна? Здравейте, обичате ли Варна? Щастливи за смеете, много готино събиране, където обаче няма хора, които да помнят самата инициатива, която е отново хубаво и направо сърце да реши. Че е много хубава кампания и ще се радвам всеки път да има все повече хора и да има все по-малко покуси, които да чисти. Ами, изчистихме плажа, което е много яко. Аз искам да хвърля всички фасове, които съм изпушил и съм хвърлил на плажа. Чакай, 20 след какво? Не виждам нищо в момента, има хубава бира, дай байо, магазина беше наблизо. Много яко. Здраве! Свет? Сигурно има 50 кг фасове по плажа, аз събрах сигурно 5. Ти спечели една супер веселяшка чаша от щастливи за смет и една специална тениска, която е на обществено мнение. Това е най-яката група, на която може да срещнеш във Фейсбук. Това сме... Ще продължа да джуркам в чувалчето на щастливи за смет. Ана, снима ли? Така, това е номер 36. Номер 36, това е Калин Георгиев. Тогава човек ще им вземеш подаръци, защото аз да видях. Вие наистина измъкнахте супер много чували с букук. Заповядай. И една тениска. И за твоите приятели получаваш по още една тениска. Защото видях, че сте супер яки. Кои са тримата, които през цялото мъкнахте? Двамата отиваха на уроки и ще се върнат по... Това ще се върнат. Номер 2. Михаил Иванов. 36 отново. Вие сте наспамили турбата ми, момчета. Номер 36. 33. 33. Диана Атанасова. Една от нашите доброволки на Олдкидс. Заповядай, Диди. Щастлива ли си на щастливия за смет? Да! Кажи по-силно. Искам да ви споделя нещо. Този концерт се проведе благодарение на Светла, ето там, която седи, и на моя приятел Милено. Но за това пък стана яко парти. Искам да ви кажа, че това е навръх... Нова година? Навръх нова година. Забега, там е бомбата. Искам и Димата, и Йорго, и Мишо Шамара. Биг Ша подарил на Лилша котенци и го кръстили Мърша.
От Kids вървим към нашето афтер-парти. Не само тук, разбира се. Обаче другите ни изчезнаха. Това събитие е първото, което ще бъде организирано изцяло от доброволци, без никаква друга организационна помощ.